И добър ден към новата серия на Старото. Днес сме с Коки. Здравейте! И във всяка серия има различен участник. Има един въпрос. В тази серия въпросът е: кой е Коки? Сега ще го разбереме. Коки, къде си роден? В България, София. Добре. Ходил ли си някъде в други държави? Само в Гърция. Какво си правил там? Играл съм си с братовчет си Стани. Кое ти е любимото ядене? Спагети и пица. Добре. Любимото ти пиене? Кола. Кой ти е бил до сега най-смешният момент? Когато бие братовчет си Йоти. Той на колко години е? На 16. Кой ти е бил до сега най-страшният момент? Когато съм играл играта Ice. Какво се прави на играта Ice? Трябва да откриваш едни пликчета, които има в тях оръжие, да се бие срещу един друг. Добре. Не изглежда толкова страшно, но да продължаваме. Кои са ти най-добрите приятели? Тити, Ники, Боби, Стани и Марти. Добре. Какво още? Какво ти е хобито? Играя в футбол и Майнкрафт. Какво строиш в Майнкрафт? Или играеш Survival? Играя Survival. Добре, а кой ти е любимия футболист и отбор? Любимият ми футболист е Кристиано Роналдо. Ако бъде по-високо. Любимият футболист е Кристиано Роналдо и той играе в Португалия и в Реал Мадрид. Добре, и това беше четвъртата серия на Старото. И абонирайте ни, лайкнете ни, направете каквото щете, коментирайте ни. Това беше. Довиждане.